в синият ъгъл на ринга, Юнал Юнлю. Червеният ъгъл на ринга, Красимир Младенов! Синият ъгъл на ринга е шампиона на Турция по борба, участника в националния отбор на южната ни съседка. Силният и агресивен боец с лично тегло от 86 кг. Юнал Юнлю! Срещу него в червеният ъгъл е непобедени до сега представител на град София. Бившия борец и европейски шампион по бойно самбо. Един от най-добрите в своята категория, който тренира в Лазега, САЩ, заедно с Благо Иванов Багата. Моля вашите аплодисменти за Красимир Младенов, бореца! Рефер на добоя Пламен Петров, легендата. Ето, това е срещата на Краси Младенов, който играе с представителя на Турция. И тук противникът е опитен борец. Краси затова иска да поиграе малко в стойка. И вече ако види проблем с ударите, тогава ще тръгне със своята борба. Граунд паунд и... Впрочем, той в последно време тренира доста бокс. Така да видим тази. Как се появи, да. Много агресивно започна турчинът. Лично аз не очаквах това от него. Предполагах, че ще премине този, поне първата минута от рунда малко по... Красив, обаче турчина. Много
Ивич. Едва ли не ще да му щупи ръката Краси, но матчът продължава. Не според реферът на Рига, Пламен Петров, този матч приключи, защото той не пламен в ключ на ръката и нямаше избъркване от него. Ядосва се наистина турския треньор, защото така ефтино просто се продаде турчинът, макар че самия той е борец, би трябвало малко по да е наясно какво го очаква, когато срещу себе си има един такъв опитен боец като нашия Краси Младенов. Лично самия турчин е изненадан, той предполагаше, че матчът ще продължи, но Пламен Петров взе това решение, след като видя, че няма измъкване просто от тази схватка, ако беше продължен. Дами и господа, победител с Хармбар е състезателят от червения тъгъл, все още не победения, Красимир Младенов, борецът! Се поканя на ринга да се качи Кубрат Пулев, да връчи награда на Красимир Младенов. Дами и господа, Красимир Младенов, бореца! Категория до 77 кг.